Ехо, здравейте! Тук съм се качил на един покрив и ми стана много интересно да погледна какво е под капаците. Керамидата е стара, ето вижте. Улука е американски, нов, хубав. И надзъртам под капака да видя дали има обърната града. И какво виждам? Виждам едно нищо, брече. Виждам, ето вижте какво. Винта, ето го винта. Завит никъде. Това е много интересно нещо. Направо невероятно, брачи. Така че, внимавайте как ви правят ремонти. Внимавайте кой ви прави ремонти. Нали, аз не предирам, че съм нещо по-добър, но сега ще ви покажа и тук тая вада. Погледнете. Как е направена вада от майстори. Ето цялата вада. Вижда се летите. Как ти? Как? Просто нямам думи, брачи. За сега ви пожелавам всичко най-добро. Хубав и приятен ден от нас. Чао! И чакам от вас лайкови. Подписване, коментари. Кажете нещо за това, което сте видяли. Благодаря на вас. Всичко най-добро. Чао!